Вечерта на събота, около 20 часа, в центъра на София стана инцидент, при който млад мъж беше прострелян след конфликт на улицата. Инцидентът се случи в района на метростанция Опълченска. По първоначални данни, младежът е слязал от трамвай и се е опитал да пресече булевард Тодор Александров, когато възникнал спор между него и водач на автомобил заради предимство на пътя. Спорът е ескалирал, като водачът е извадил газов пистолет и е произвел изстрел, който е ранил 20-годишния младеж. Пострадалият е транспортиран в болница за оказване на медицинска помощ, а стрелецът е задържан от полицията. Обстоятелствата около конфликта и точната степен на нараняванията се изясняват. Инцидентът показва колко бързо може да ескалира дори обикновен конфликт на пътя и подчертава необходимостта от спокойствие и внимателност на улицата.